Така, имаме стълбичка, от която аз оня ден се прибих. От тази стълбичка си ударих главата. Да. Ударих се тук горе, слизайки. Първо си ударих крака, после си ударих главата. Мисля, че трябва да говориш колко е хубава вана, не как е смъртоносна заплаха. Всъщност е, едното работно място е ето тук. Аз още не съм го изпробвала, но да, ето така. После, тук нещо с тази маса се прави. Да. Идеята на тази маса е, че тя може да бъде... Искаш да... Да, нека да видим как ще се справя аз. Малко, има. Има може би какво да се желае? Да. Още? Има си и краче, но в момента няма да го показвам, но идеята е, че... Кажи ми лаптопа го. Да, това е едното работно място. Сега ще ви покажа другото работно място. Сега от предния офис отиваме в задния изнесен офис. Ето го другото сладко работно място. Така наречения бар. Така наречения бар, който се оказва супер удобен, сполучлив, защото човек може да си седне и да гледа, вижте какво. Не прането и шапките, ами... И може да работи и прав. И може да работи и прав. Покажи сега на хората как се работи прав. Ето така се работи прав. Цъка, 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 цъка. Работа, работа, работа. Седно се работи ето така. Ето така сядаш на бара и срещу тебе е морето. Ела да покажем на хората аз какво виждам в момента. Работа, работа и моренце. Мъка, много трудно. А като спреш да работиш, какво правиш? Как отваряш хладилника? Защото тук има и хладилник. Има и хладилника ни. Трябва да направим малко упражнения. Така да разчистим. Бухала трябва да гледа. Между другото ми хрумна днес, че мога да помоля Ники. Ето тук да изреже една вратичка, която се отваря, за да може, когато издърпаш кухненския модул, Само да кажа, Ники е човека, който ни направи този билд и който според мен вече просто ще спре да му дига телефона. Да има достъп директно до хладилника, защото иначе сега трябва да направим ето така. И ето хладилниче, което работи перфектно. Тук си имаме котлонче, тук долу за някакви джунджурийки. И тук пак може работа. Еми, да. Покажи сега шкафа с косметики. Тук са вкусните неща. И полезните. Вкусни и полезни, да. Два дълбоки шкафа. Да. Този вент не ми дава да го пипам. Този ще бъде на нивото на този. Чакаме по-голямата касетка и тук отгоре гай ще има дървени капаци, които мачват това дърво, за да бъдат те сами по себе си работна площа. Иначе в момента тук има някакви такива джунджурийки. Някакви скучни работи. Скучни, няма важно. Там са вкусните работи. Да. И другото яко нещо, искам да ви покажа бухулчето. Ето това, вижте как може да взема различни позиции. Страшно удобно и може, разбира се, да бъде и легнал. А може да бъде и като диванче назад. Да. Ето така си е в режим на легло. Да, само да кажа, че това може да стане като диван наобратно. Може да го демонстрираме. Моля. Айде. Моето място. Значи първо трябва да го направим да легне. Елако.
сме в предния офис. Да. И общо взето само да видя всичко чисто ли. Така. Буквално тук е издърпано едно нещо. И ето. В момента възглавите са много високи. Ще ги намалим с 4 см. Защото ето виждате как не мога да се изправя добре и главата ми опира горе. И от тук може пак работа. Не? Може, разбира се, да. Един реквизит за работа. Но, ето виждате как това всъщност е една супер голяма удобна маса. И пак казвам, че дори големите билдове, всъщност много малко от тях могат да се похвалят с такава хубава площ. И да, всъщност идеята е, когато вънка времето е гадно, нещо, което винаги много не е липсвало, влизаме си вътре, правим си го е така на сепаренция и Вени се цъка, аз се цъкам. И от тук може пак да видим. Работа. Ето така. Да. А защо не е на масата? Ето така. Работа. Аз като Бойко Борисов работа. Не, това е Фандъкова. Фандъкова ли беше? Да. Ами да отидем да покажем моето любимо място за сядане, докато Венция навара. Събираме. Искаш ли да... Не. Аз ще... Опа. Не, само да не ми бутна, защото по-помогат. Ето едно от моите любими места. Да. Трябва да покажем леглото. То вече е налегло. Да се вижда. Дай. По принцип, това, което не трябваше да се вижда по този начин е бързото правене на легло. Ето го леглото. Сега влизам в къщичката на заслужена следобедна сиеста. Ето тук. Ето това място ме зове. Докато аз почивам, т.е. спя, няма да почива, т.е. няма да спи. Той ще работи. Нали беше работа? Работа. Нов живот за камъчета. Ей!
Разказвай сега история. Изготвям запас за нашите мини барбекю, което мисля, че го има някъде наближателно, ще го има пак. Време за готварски умения. Днеска готвим и двамата. Няма ли кюфтенцата? Какви кюфтенца? Не как, но крокодила се прави на нощ. Запалил е огън. Мъжка работа. Крокодила едно кюфте липсва. Едно кюфте липсва. Мравката го отмъква. Да кажа пак за драгите зрители, това има едно вентилаторче, което разгаря огъня и отделно има един сензор, който превръща огъня в ток. Така че ако нямате ток в телефона, може да се запалите огън да се заредите телефона. Какво правиш, бе, крокодил? Не е кюфтето. Защо? Защото падне на земята. Не вика какво има, я да видим. Басмати. А тук? И тия за истински мъже. За салат. Да. Всеки мъж пие Бейлис. Чист. Кое беше паднало? Вече не знам. Здравейте, хора! Вкусно ли е? А помниш ли първото ни море, първата година? Имахме няколко домата, пластмасови чинийки, няколко консерви с някаква риба, включително русинско варено, което аз от тогава ненавиждам. И това беше. 2 туби с минерална вода. От нея помпиш чучурче и тя се пускаше сама. Да, и правеше наводнение. Нямахме вода. Имахме туби с минерална вода. Бяхме тръгнали на море на диво. Добре, че един човек ни спаси и ни предложи да отидем в неговия импровизиран къмпинг. Ние бяхме единствените наематели. Общо взето къмпинга му представляваше все едно в една гора се е разбил един самолет. И каквото е падало от него, това беше къмпинг. Имаше автобусни седалки между дърветата, разхвърляни някакви части от автобус. Имаше един изкорубен автобус. В крайна сметка този човек ни приюти и бяхме на една невероятна гледка с един частен плаж, с един изгръв, т.е. не с един залез беше на плаж. И ние. Няколко пластмасови чинийки, няколко консерви с риба и русенско варено, няколко домата и това беше. Нямахме батерии, нямахме ток, нямахме хладилник, дори хладилна чанта нямахме. И бяхме тръгнали на диво. Нямахме котлон. Какъв котлон това? Котлона е Живеехме на консерви. лукс. Защо котлон нямахме? Беше адска жега. Да. Ама беше хубаво. Летната катастрофа, дето нямахме нищо. Нямахме тента, имахме само едно покривало за... Какво беше? Това беше като някакъв парашут. Отдолу ставаше 60 Отдолу градуса. ставаше, да, това пропускаше и светлина, беше UV. Имаше и дупки и отдолу ставаше като парник. Преживяхме една буря. Не, т.е. преживяхме 3 бури. Последната, от която ни разпиля цялата гора и цялата След поляна. всяка буря събирахме бивака, наново го строяхме. Едно дърво беше паднало зад нас. Събуждаш се и къмпингът ти го няма. Беше най-якото море. Частния плаж, тая убийствена баня с гледка към морето. Да, имахме един варел. Собственика на къмпинга беше напълнил един варел, беше побоядисал с черна боя и го беше оставил на слънце. С слънчева вода и с един маркуч можехме да се къпеме и да гледаме залеза.
А само да кажа, че бурята, която преживяхме последната нощ, беше такава, че се затворихме вътре в Ана. Не смехме да излеземе, той не можеше да излеземе навънка, а в Ана се тресеше и все едно просто минаваш с висока скорост през дупки. Целият е така беше. Грамотевици, съткавици, вятър. Добре, че не се намерихме в морето. Остана да покажа най-любимата ми част, която до сега не я показвах, просто не оставаше време за нея. Благодарение на ето този мил, добър, грижовен човек, да, който се погрижи за мене, сега ще ви покажа най-важната част, която е по-важна дори от леглото. Айде да отидем да я видим. Коя пък може да е тая най-важна част? И сега какво? Сега отиваме в задния двор. Та-да-да-да-да! Ау! Нали има такива? Какво е това? Това започваме отгоре надолу. Ау! Това тук е соларен душ, който съдържа 40 литра вода, която ние все още не сме ползвали. Става за душ. Тук има душче, маркуче. Това нещо по принцип сега е разгънато. Аз не мога да го разгъна, но то като се сгъне става едно малко рулцето, тук влиза отдолу. Но когато се разгъне, става ето това чудо. Тази малка кущичка, която служи за баня, зона за преобличане и за най-важното нещо, за какво? За тоалетна. Нещо, което си мислех, че никога няма да падна толкова ниско да ползвам химическа тоалетна, ама не. Куку! Така. Ето, крокодила влиза тук вътре и си прави каквото си иска. Преоблича се. Заключва се. Ап. Най-големия подарък, който един мъж може да направи на жена си на къмпинг, е да й подари ето такава палатка и химическа тоалетна, като важно условие. Преди това 3 години я е оставил без химическа тоалетна и без такава палатка и без такъв душ. Още не сме ползвали душа, защото тук на къмпинга има супер условия с много хубави бани, така че душа просто си остана за някой следващ път. Но това... Това, такова вижте. И ето така. Голямото подреждане. Най-тъжният момент. Крокодила от снощи е започнал да подрежда. След като подреди тук всичко при нас, ще помоля едни румънци да им подреди караваната и после ни други да им подреди палатката. Той е като Моника от приятели. Позле. Айде бе, до кога ще чакам? Толкова бавно подреждаш. Всичко прибрахме. Събрахме котуна. И сега ще тръгвам за София. Оставям тази гледка като спомен от едно прекрасно лято. За следващото приключение. Трябваше да си с бели чорапки, крокодил. Дълги. Чао! Аз оставам. Ела да ме вземеш след една седмица. Аз ще бъда тук. Ще спа на плажа. Айде, чао! Супер лук, супер лук! И тук е едно хоп. Просто вятъра го духна, не знам. Ники това още не го оправил. Дойдеш ли на море?
Пряко включване от къмпинг Скала Вилидж, Гърция. Крокодил